Така. Винаги съм си мечтал да имам пръчка от Хари Потър и да правя някакви работи. Имам 3D принтер, направих си пръчка, ама нещо не беше същото. Докато не излезе Hogwarts Legacy на Avalanche Software, защото играта е нещо феноменално. Много рядко правя гейминг ревюта в този канал по две прости причини. Първо, не ги имат достатъчно. Второ, не съм, може би, напълно компетентен на тема гейминг, за да говоря за това. Но няколкото неща, за които говоря, са достатъчно важни, така че да вкарват освен моят ентусиазъм и поп-културата в себе си. Hogwarts Legacy определено е такава игра. Когато чухме, че се разработва такава игра, всички бяхме доста хайпнати. Това се случи, ако не се лъжа, или на E3 преди 2 години, или на Game Awards, но това няма значение, защото разбрахме, че Avalanche Software разработват Harry Potter IP-то за Warner Brothers. После се оказа, че всъщност тази компания е рециклирана от Warner Brothers, защото преди това Portkeys, които са реално разработчиците под бранда Avalanche Software, всъщност са работили по Disney Infinity и Disney Cars игри, които са били супер малки и нищо общо с грамадния свят, който ни предстои да видим. И, о чудо, на 10 февруари излезе Hogwarts Legacy и слава богу успях да се докопам почти в ден едно, за да мога да направя ревюто достатъчно бързо и да мога да ви кажа всъщност заслужава ли си тази игра. И преди сме започнали с ревюто и всичко останало, искам да кажа със сигурност, че въпреки всичките бъгове, въпреки всичките неща, които имаше вътре, играта е просто феноменална. Това е първата игра от години насам, която до така степен ме е заребила да играя, че съм прекарал 56 часа за няколко дни, само и само да направя всичко възможно в играта и да се опитам да я превъртя. Естествено, остане се малко сайд квестове, но тя ще ги направя в последствие тия дни. Така че да, днес ще си говорим за Hogwarts Legacy. Здравей всички, добре дошли в Project Geek и първото гейминг ревю за тази година и може би четвъртото гейминг ревю в канала като цяло. Днес, както казах, ще си говоря за Hogwarts Legacy, играта направена от Avalanche Software или по-специално Portkey Games, защото аз съм повече впечатлен от това нещо. Първо, да кажа, че съм фен на Хари Потър е доста understatement, тъй като изчезвам всичките книги, изгледал съм всичките филми, ходя по квизове и правя всякакви такива глупости. И да, има нещо много хубаво в тази вселена. Сега, последния филм Fantastic Beasts няма го коментираме съвсем, но по принцип няма почти нито едно лошо нещо, което мога да свържа с Хари Потър и The Wizarding World като цяло. И в този случай много се радвам, че всъщност това се потвърждава и от тази игра. Играта има наистина страхотни визуални асети, смисъл изглежда наистина много яко. Самата игра е направена в Unreal Engine 4. И мога да кажа, че тази игра е доказателство, че този енджин ще просъществува още поне някакво известно време, защото изглежда просто феноменално. И като добавим Ray Tracing, като добавим всичко, което е в този свят, защото светът на тази игра е жив. Има неща навсякъде и са достатъчно разнообразни, за да не се случва едно и също нещо нон-стоп. Наистина изглежда много добре. Реално това, което прави играта такава каквато е именно този жив свят, защото буквално те кара да се чувстваш като студент в Хогвартс. Така да е, ученик в Хогвартс. И цялата идея с това, че ти влизаш като пета година, т.е. ти остават само 2 години след тази, които да учи в Хогвартс, ме навежда мисълта, че може би иска да правят трилогия в бъдеще, но това ще разберем в последствие. Истината е, че от началото на историята ти си малко объркан, малко ти е странно и ако нямаш helping hand на доста места, можеш да се объркаш. На мен лично някои пъзели и някои неща, които се случват вътре, са ми отнемали часове, за да ги измисля точно как трябва да се случат, но накрая да е достатъчно satisfying цялото това нещо, за да ти бъде приятно и хубаво за това какво всъщност си направил и какво си видял. Както казах, светът е жив. Имаме паяци, зомбита, минотаври, хипогрифи, циклопи, тролове, гоблини, Хогсмит с Оливандър от тогавашните години. И всичко работи заедно. Духове в Хогвартс, различни брони, които правят всевъзможни тъпоти, докато не се обърнете ги видите, тайни за откриване и някои други неща. Разбира се, играта не е перфектна, много е далеч от това, защото особено преди втория фикс, който пуснаха от създателите, играта имаше големи проблеми на компютър. На PlayStation ги няма, на Xbox, колкото разбрах също, но на компютър имаше моменти, в които ми беше мъчно, често казвам, защото имах страшен стътър и страшен лаг, но това го отдавам по-скоро освен на проблемите в самата игра и на факта, че изрично пише, че по принцип, ако искаш да играеш с що годе адекватни настройки, е добре да играеш на SSD, а не на хард диск. Аз го пуснах на хард диск, но да кажем, че това е моя глупост.
Въпреки всичко, хора, които познавам, които играят на SSD, също имаха лагове и статъри от време на време, което означава, че все пак това нещо е in general проблем за PC порта. Имайки преди, че играта трябваше да бъде PlayStation ексклузив в началото, не се очудвам, че всъщност това нещо е станало така, защото подозирам, че доста бързо се е наложило да портнат играта и за другите конзоли. Как е станало, защо е станало и така нататък не знам, но играчите на PlayStation стават единствено с една единствена мисия и тя е в Hogsmeade. Може да си имате магазинче след това, но като цяло нищо фрапантно, което да разваля историята на останалите играчи. От друга страна, решенията, които правите в тази игра са много важни. Въпреки че цялата история е що годе една и съща, има различни неща, които ако направите, ще реагират по различен начин на това, което ще видите накрая. Като за начало, кърсовете. Всички искахме да бъдем... Всички искахме да бъдем следващия Всички знаем, че като разбрахме, че ще има кърсовете и всички тия неща, нали, Unforgivable кърсовете, всеки един от нас искаше да бъде следващия Лорд Волдемор. И това е много яко като концепция, защото на теория го можеш, продължаваш да го можеш, но не можеш да избиеш всичко живо в Хогвартс, пробвах, не става. Тук идва един малък бонус. Ако си линкнете акаунта в Wizarding World, т.е. фенпейджа, който имате на Хари Потър, с играта ще спечелите малко допълнителни айтеми, които после да имате. Като RPG, играта се справя добре, защото всеки айтем, който направите, изглежда по различен начин, може да го промените, статове и всичко останало, както трябва в стандартните игри, но помага и факта за това, че всъщност различните неща, които взимате, не винаги отговарят на това, което искате вие. Тоест, има го момента на изненада, който лично на мен ми харесва в този случай и беше фън. Но, ако искате да вземете голям гир, добре е да имате и хубав левел. Затова идват страничните мисии и всяка една отделна странична мисия или сайт квест, както е по-модерно да се каже, е изключително интересна и заинтригуваща. Няма мисия, която да съм хванал и съм бил като пахти тъпата мисия, това ще го играя. Наистина много добре направено. Като прибавям към това и факта, че различните хаосове, в които влизате, имат различни мисии до някаква степен, става интересно. Между другото, от Avalanche Software, или поне от Google търсенето, което направих, няма как да влезете в стаята на тайните и няма как да видите базилиска, обаче може да намерите стаята на тайните под формата на тоалетната, която е там, в която намирате светно и бележка, на която пише, че деца вика, тук има змия и това е вход към не се знае какво. И доколкото разбрах, някои играчи, които са избрали да играят с Слидерин, са видяли базилиска по коридорите на Хогвартс. Много яко. Всеки хаос, както казах, има някои мисии, които се различават. Разбира се, най-много сайт-квестови неща имат в Грифиндор, но като казвам най-много, нямайте предвид край другите. Нямат точно обратното. От всички Хафълпаф са единствените, които ходят в Азкабан и се бият с дементори. В крайна сметка. Не знам кой играе Хафълпаф по дяволите. Ако играете Хафълпаф, кажете ми в коментарите, защото ми е супер странно това цялото нещо. И така цял този хаос, мисля, че съществува просто да съществува, а явно има и фенове на това нещо. Аз лично се колебах дали да не вляза в Слидерин, тъй като да си злодей винаги е готино. Съжалявам, ама злодеите са по-интересни от героите. Може да спорите в коментарите за това нещо. И в крайна сметка реших да се доверя на играта, пуснахме Грифиндор и останах доста доволен. Както казах, освен някои мисии, които се различават, всеки хаос има и различни неща, които може да прави. Пример давам с Слидерин, които ако стрелят в прозореца на Common Room, се появяват едни специфични неща, няма да спомням прекалено много. In general, това може би ще бъде играта на годината. Все още не сме видяли Jedi Survivor, не сме видяли и Spider-Man 2, но като това, което получи тази игра като пушъп, друго скоро не сме виждали по тази му форма, защото благодарение на някои хора, които обясняваха как ако играеш играта си хомофоб, трансофоб и не знам си какво там още глупости на търкалета, тази игра получи достатъчно слава, за да може да бъде най-гледаното нещо в Twitch преди да е официално пусната, най-проданата игра в Steam преди официално да е пусната и една камара други неща. В смисъл, за няколко дни играта спечели достатъчно, дето се казва, аворди в кавички, за това какво е постигнала преди да е излязла. И смело мога да кажа, че въпреки бъговете, въпреки нещата, които все пак не са перфектни, играта си заслужава. Играта е страхотна, играта е достатъчно имърсив и моля не колтвайте Cyberpunk, защото Cyberpunk също много ми хареса тогава, но е съвсем различно преживяване. Макар Night City да е нещо много готино и да се чувстваш като част от него, като влезеш, особено сега с апдейтите, Hogwarts го прави от самото начало, дори с бъговете, които има и така нататък. Оценката ми за Hogwarts Legacy е едно солидно 9 от 10 и една от най-добрите игри, които съм играл в последно време. Ако сте играли играта, ми кажете в коментарите, а ако не, силно препоръчвам да й хвърлите едно око.
И така, това е странното ревю, което мога да направя за това гейминг заглавие. Ако искате повече гейминг ревюта, пишете в коментарите да знаем за бъдеще. Но оценката ми, както казах, е 9 от 10 и смятам, че е абсолютно релевантна за всеки един от вас. Кажете в коментарите съгласни с мен или не. Ако видеото ви е харесало, оставете по един лайк. Ако не, другия бутон знаете къде е. Коментирайте, споделяйте и ако не сте се абонирали с камбанката, а искате да станете част от тази страхотна Geek Life, която правим с вас, то абонирайте се за канала. Ако пък искате допълнително да ни помогнете, то станете наш член. Това помага изключително много на всичко, което правим за вас. Може да ни последвате в социалните мрежи Facebook, Instagram, TikTok и Twitch и да станете част от нашия Discord сервер. Последно, не на последно място, използвайте нашите кодове за отстъпки по сайтовете, а именно Geek7 за 5% отстъпка в Ozon.bg за неща свързани с поп културата и не само, и Geek за 3% в PC Build за неща свързани с техниката, компютрите и така нататък, за да може да играете също с тези игри. Аз съм Георги, това е Project Geek и до скоро!